Ja, sad se vidiš doma. Jako daj na dogled, daj na dogled. Tako, viš tko je? Tko snimaj. Tuka je meter, meter je 20 snijega bil. Napred tehnik da čisti. Отбиха ни, т.е. спре колоната, не знам защо. Да почисти греблото. Гледай, гледай колко сняг има тук. Намали и спре някъде тук да не влизаме в пример. Те са това ще спират, какво ще правят. Я вземи снимам. Дай. Вече леко поучемява. Ето тук отново малко се появява. Преди малко бяхме спрели тук за около 15 на минути. Нямахме възможност, късто ги видяхме огромни преспи. Ето къде е отстрани на пътя. Пътя е долу, където е осветена от фара. Виждате отгоре. Ето тази част тук. Колко е преспата. Но това е възможно най-малкото. 60-70 сантра. Е, тук идва изкачване. Всеки намалява къде. Да, аз винаги съм се чудил това. Тук по принцип, по какъвто и закон да го погледнеш и по физичен, и по всякакъв срещу на нагорнище, трябва да се засилиш максимално много, за да набереш инерция, да нямаш никакви проблеми, за да го изкачиш. Но повечето скандинавски държави, да не кажа във всичките и в Дания, никой не се съобразява с това. Е, тук вече виждате. Е, това е, това е бурят. Абе, сега в момента не мога да... Ето го къде е, ето е, сега виждате. На моменти се вижда, на моменти не. Това е снежно виелица. Полярна виелица. Бат! Карайте да пичуме, карайте. Надяваме се, че предния камион, чието аварии не се виждат от време на време. Ето отново показва силата си. Северния полярен кръг. Надяваме се камиона, който вижда тия аварийните пред нас от време на време да ни спре. На определен участък от пътя, където отеглянето е почти невъзможно. И мисля, че спас, ако не се лъжа, ето тук привала и по-трудната част са преминати. Така. Тук е изчистено. Тук всъщност май момент само да погледнем. Така, има още едно изкачване. Снимаш ли ме нагоре тази интересно? Интересно е тук, аз гледам да фана ъгъла, да фана на самата пуля на виелицата. Обаче, поради това, че ето сега няма много, като го наглася на тъмнина и на светлината на фаровите върху снега, когато е по-силно, се вижда добре, а когато не, просто по-сложно се вижда. Тук имаме спускане. По принцип, при спусканията също трябва да се внимава. Доста да се внимава в такива условия, по-необичайни, екстримни. Празни сме, което е лошо. Да, празни сме. Единственото лошо на празното е, че при недобро и своевременно сработване на спирачка на ремарке и навлекач, ремаркето може да не ти се подчини, така както ти искаш. Надяваме се това да не се случи обаче. Ето продължаваме. Те я намалят тука. Вероятно ще се спре. Може да задържим и дистанция. Ето това отпред, където виждате с лампите, това е... Ето, ето тук в... Ето къде е тук. Мисля, че това е гребло, обикновена машина за почистване на пътищата. Ето сега в момента ясно ще му покажа фаровите къде са. То е на около
не повече 600-700 метра пред нас. Обясни, то почиства. Спреха другата. То почиства. Какво? Обясни, що спреха насрещното движение. А тези, които идват отдолу ли? Да. Да, насрещното движение, тези, които идват отдолу в момента са спрени с пилотна кола. Значи, поради това, че самите пътища в Норвегия са тесни, макар че това не е от най-тесните, въпреки това, при почистване, пътя не може да бъде изчистен в нормалната си широчина, което определено в ситуации по завоите и при изкачвания, при места, които са в дефилетата с изключително намалена видимост, би могла да стане някоя било. Освен това, при разминаване, при недобре изчистено шосе, своевременно, колкото е широко, един от двамата, по принцип, това, което отива нагоре, попадайки неправилно в неправилно положение в снега и ще имам доста неприятния момент да закъса. А, ето тук, пропуснах да я снимам. Ето я. Ето от тази страна. Както го виждате, тук е около 80 см сняг. За сравнение, само ето къде ще покажа, че е на около малко по-догледалото, но не се вижда добре. Се вижда добре, така. Тук сме само на спускане, нали? Не, сега. Е, да, но имаме спускане, качване, така. Е! Нека да продължим. Ще отекчим малко повече. За сметка на това, такива неща е тук, къде е колоната напред, не се вижда от тук. Това е пътя между Тромсо и Алта. Понеже едва ли има някой от вас гледащите, които да познаят въобще и някаква минимална част от шосе, от този път. Ние лично минаваме много рядко от тук. Температурата е сравнително висока. Спас, колко е в момента? Минус 1. Минус 1, да, значи е хладничко. Минус 1, но преди малко беше около 1-2 градуса. Тук зимата е по-различна. Не до толкова ниски температури, не до толкова задържащо се ниски температури, но значително количество сняг, ветрове, въпреки горите, които са наоколо, които не са достатъчно високи, може би това е причината за тия навявания. Сега в момента, кой знае колко интересно. Да кажем довиждане на нашите потребители. Да. Искаш ли? Да. И 8 минути, бе. Да. Еми, Николай, кажи довиждане. Чао, чао.